Честито, Пурко! Честито. Честито. Разили сме тук да почерпиш. Трае, бе, трае. Да са живи и здрави, Пурко. Бог да ги пази. Белика! Да. Кой каквото иска. И една каса лимонада за децата. Сега. Затова ли ти плащам? Тук да седиш. Утре ще изкарам нивата. На Пурко са родили близначета. Слез ти по едно. Може и от твоя дом да се роди детенци.